Здравейте, госпожо Ганева. Потърсихме ви няколко дни след сесията, на която се взе решение, че детските градини и млечната кухня минават на кетеринг. В реда зрее недоволство, има подписки на майки. Снощи ми писаха и майки от Паничери и Старосел, където също има детски градини. Запозната ли сте с проблема? Предполагам, хората са ви се обадили. Разбира се, че съм запозната с проблема, но аз бих казала, че проблема има политическа окраска. Значи, майките така бяха подведени според мен, защото на тези майки им се казва, че децата им ще ядат суха храна. Кетеринг не значи суха храна. Освен това, в програмата, която залагаме, ние смятаме да заделим 20%, освен това, което до момента финансираме за храна на децата, значи да увеличим нашето участие в храната на децата с 20%, за да може качеството на тази храна да бъде по-добра, като направим икономиите от съкращаване на щатовете. Сега във връзка с COVID-19, знаете много добре, много пъти съм казвала, че положението на общината никак не е добро. Дефинирайте ми, да караме подред, за да стане ясно на всички тези притеснени родители. Дефинирайте ми подред какво значи политическа окраска и от кого е провокирана тя. Политическа окраска значи, че някой от опозицията, от колегите от опозицията, реши, че може да се възползва от ситуацията и да настрои майките срещу себе си, като по този начин извлече политически дивиденти за себе си. Да попитам ли кого? Всички знаят кого, аз не искам да споменавам имена, някой да не се почувства засегнат, но все пак хората знаят кой си публикува на Фейсбук страницата, кой се чувства омерзен, беше записано по време на сесията, кой се чувства омерзен от взетото решение. Не виждам защо трябва да се чувстват някои хора омерзени. Аз също имам грижа за децата в тази община, но освен за това храната на децата да бъде добра, трябва и общината да бъде стабилна. Аз отговарям за финансите в тази община и трябва да осигуря средствата, на база на които ще работят детските градини. Не може кмета да пуска общинска администрация в неплатен отпуск, аз мога да ги пусна един месец. След това трябва да им прекъсна стажа. Най-вероятно и в общинска администрация ще минем към съкращаване на хора. Обмисляме го в момента все още, но това мога да направя без решение на Общинския съвет. Също така, съкратили сме почти всички дейности, възстановявайки, пускайки паркингите и пазарите да работят, не сме назначили същия брой хора, който беше преди, просто не може да си го позволим. В БКС също сме съкратили хора, пуснали сме хора в неплатена. Всички дейности до момента са засегнати. А не може детските градини да останат привилегировани, а в същото време разходите, които даваме за тях, са големи. Така че, правейки сметка, ако ние съкратим 6 човека, в зависимост от това в коя детска градина колко хора има назначени. Те всъщност ще бъдат съкратени, ако се мине на кетеринг, около 6 готвача, нали да, така? Ако се мине на кетеринг, ще бъдат... Сега, нали, само готвачи, нали, и домакини, каква длъжност изпълняват, но ще бъдат съкратени 6 бройки, като от това съкращение, сметките и анализите, които сме направили, ще получим около 80 000 лева спестени средства и това за общината никак не е малко в сегашния момент. Това, което искам да обясня на родителите, е, че ние искаме децата да се хранят добре, не го правим, за да нарушим режима на децата и че храната, която ще държим да се доставя, макар и на кетеринг, ще бъде топла, ще бъде разнообразна, ще се следи за тази храна. Но искам да разберат, че не е икономически изгодно на общината да имаме 5 детски градини, всяка детска градина, да имаме готвач, домакин, лелка. И това са разходи, които в момента не може да си позволим. Още повече, държавата е дала възможност с министерско постановление при съкращаване на щатовете средствата, които икономисваме, да могат да покриват останалите разходи за ток, вода, гориво и тъй нататък, така че тези разходи в момента плаща общината. Ако ние съкратим тези разходи, ще имаме възможност да завишим хранодена на децата с 20%.
Хората, аз разбирам, хората обаче казват, от децата ли намерихте да пестите? Нека заедно да обясним, че кетеринг не значи един студен сандвич в една пластмасова кутийка. Разбира се, че не значи студен сандвич в пластмасова кутийка, значи учениците и в момента се хранят на кетеринг, само че храната, която се приготвя в патронажа, на който общината плаща. Така че учениците са на кетеринг години наред и те ни ядат студена храна, която е в пластмасова кутийка и се доставя на всеки един суха храна в пластмасова кутийка. Същото нещо се отнася и за децата в градините. Масово градините по общините са минали на такъв начин на хранени, защото по този начин фирмата може като търговско лице да си доставя продуктите на цената, която е на пазара, на борсата и да си слага определената наценка, която тя има. Докато ние играем обществена поръчка се играе в началото на годината, в края на годината всъщност, преди началото на следващата, тогава цените на много продукти са много високи и излиза така, че ние плащаме 4 лева за килограм домати лятото, когато доматите са 40 стотинки, което за нас не е изгодно. Освен това, продуктите, които ни се доставят, се доставят от различни фирми. Хляб доставя една фирма, месо доставя друга фирма, риба доставя трета фирма. Всъщност, в зависимост от това, коя фирма, коя позиция от обществената поръчка е спечелила, в много случаи и самите заведения, учебни и детските градини, както и патронажа, се оплакват, че продуктите не са добри. Така че аз няма как да накарам фирмата, след като тя си е спечелила обществената поръчка, даже и да й върнем продуктите днеска, на следващия път те пак не идват с добро качество. Въпросът е да изчистим, да нямаме обществена поръчка за доставката на храната и да можем да доставяме на децата в детската градина топла и разнообразна храна. Тя се доставя в термоустойчиви съдове и си е топла, ще има достатъчно персонал, който да разлива храната, така че няма да позволим децата да ядат суха храна и да ни бъдат нахранени добре. И всъщност, за да успокоим и майките, защото аз разговарях с доста от тях, нека да кажем, че според ресорния закон има изисквания как да бъде хранено детето в училище и в детската градина. Разбира се, че има изисквания как да бъдат хранени децата както в училище, така и в детската градина. И фирмите, които кандидатстват за кетеринг, също знаят тези изисквания, освен че ние следим за спазване на тези изисквания, както следим до момента в нашия патронаж. Също така ХЕИ и РЕЗИ също следят за спазване на тези изисквания. Освен това, всеки, който приготвя храна, е длъжен да остави порция. Ние ще искаме в нашата обществена поръчка, когато избираме изпълнителя, който ще доставя храната, да оставя порция храна всяка една от детска градина, която ще стои в хладилник и всеки един момент може да се провери тази храна годна ли или не е годна. Искам също така да кажа на всички, до сега се въздържах, че откакто съм станала кмет до сега, много родители на деца, както и ползватели на патронажа, ме се жалват, че храната не е добра. Така че всички, обаждайки ми се по телефона, казват, вземи някакви мерки. Какви други мерки мога да взема, освен да променим начина, по който храним хората? Също така искам да кажа, че в момента социалния патронаж за 60 човека общината дофинансира по 7 лева и 12 стотинки на всеки един, за да получава той храна. Ако патронажа не работи и ние доставяме храната на кетеринг, всеки един, който има нужда от храна, може да се включи и да му се доставя вкъщи и общината ще финансира това, което е доставка и превоз по домовете. Няма да дофинансираме работна ръка, няма да дофинансираме ток и други режийни разходи, просто ще дофинансираме само доставката на всеки един до дома. Последно искам да кажа на всички, които стъчкуват, че ако Общинския съвет си отмени решението, аз ще бъда принудена да внеса ново решение, с което да искам детските градини да минат на делегиран бюджет. И тогава директорките, на които
персонала им се струва в момента малко, ще трябва сами да се оправят с парите, които получават от държавата. Освен това, храната на децата няма да бъде по-добра, защото няма да може да бъде дофинансирана. Ако тя бъде дофинансирана, това ще бъде за сметка на родителите. Съжалявам, аз също не искам да има промени. Да, ние сме свикнали с установеното до момента и когато се прави промяна, е много трудно тя да бъде приета от всички, но положението е такова, че няма как. Трябва да направим някакви съкращения, трябва да има някакви приходи, а тези приходи могат да дойдат единствено от държавните дейности. Тази държавна дейност са градините. Парите за децата идват от държавата, но до момента те никога не са били достатъчни, винаги общината е дофинансирала. Ако минат на делегиран бюджет, тогава ще се разпореждат само с държавния бюджет и ще трябва да се вместват в него. Благодаря ви, госпожо Ганева, за това интервю и за това, че дадохте яснота по този казус, който е важен за, и за нас, и за вас, и за родителите. Да, казусът е важен за всички, но аз смятам, че ние също сме имали деца, и които са ходили и на градина, и на училище, и все още ходят, и никога не сме мислили децата да бъдат ощетени. Това, че се опитваме да свием разходите, да ги направим по-малко, не значи, че по този начин искаме да ощетим децата.